professor Will Mignot. Action. Приключение. Емоция. По целия свят. Ето къде ще намерите младежите от Див свят. Вижте си, миличък, сигурна съм. През този сезон включете се в кастинга за нов отбор от младежи, които се включват в екшена и се състезават за джакпот от 1 милион долара. Това е Див свят! Mm-hmm.